Какво иска господарят на мрака? Да отида на среща. На среща е вампирската гора. Не, не, търся сродна душица. Разбирам, търсиш стройна мушица. Нищо не схващаш, искам да отида на среща. Аз съм самотен. Разбирам, ти си смотан. Не, твърде много очи, твърде малко очи. Не си падам по пипала. Тате? Да, Мевис! Много работиш и си ужасно стресиран. Трябва ти ваканция от уреждане на чуждите ваканции. Аз ще се погрижа. Тази година. Мевис, моля те, кажи ми къде отиваме? Круиз? Изненада! О, не, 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 не! Тате! Хайде, ще ти е забавно. Може да се гмуркаш. Да хапваш екзотична храна. Или да се наслаждаваш на гледката. Благодарим, татко! Може и твоята искра да пламне на круиза. Не, корабът на любовта. Ахой, хора! Аз съм капитан Ейга. А това е единственият и неповторим Дракула. Добиде, Шула. Ако бъде? Акцентът кара всеки мъж да звучи супер интелигентен. А добиде, Шула, ако бъде. Те напуснаха хотела. Върхът си, скъпа! Най-страхотната ваканция! Но това пътуване... Прав беше пра-пра дядо Ван Хелзинг. Чудовищата са противни. Е чудовищен капан. Дори не подозират какво ще ги сполети. Нови места. Нови опасности. Всичко тук върви по план. Нови приключения. Нямам доверие на тази жена. Храната тук е убийствена. Ма имаше чесън в гуакамолето. Не е ли отровно? Пуснах гълъбчето. Хотел Трансилвания 3. Чудовища ваканция. О, не, Прокси ще повърне. Очаквайте скоро!